И вие сте с втория епизод, мисля, че на трети епизод на Майнкрафт оцеляване. Ето аз, докато ви нямаше, нали, докато не снимах, правих някои промени тук в водата. Тук направих стените и тук стените. И тук се получи една голяма градинка. Така. Тук се получи къщата ми, ето я. Тук имам разни работи. Добището, както го помните. Правих се картина и тук така. Също така промените бяха, че смених подчето и тук стените. Какви проблеми? Днес мисля да се направя тук ферма за кокошки. И така. То ще направя за бамбук и тук ще сложа бамбука. Имах един бамбук. Така. Не съм с текстчър пака, защото не знам. Текстчър пака много не ме кефи ме де. Ма не ми се снима с него сега. Тук ли беше? Да, ето го. Бамбука. Знам, че мога да го превърна в листа, но искам повече бамбук. Така. Опа. Ето така. Днес мисля да правя промени по къщата, нещо да правя втори етаж на тази ферма, но ще ми трябва, за целта ще ми трябва доста много дърт. Ама абсолютно много. Така и дърво ще ми трябва. Така, първо за дърт, първо отивам за дърво, после за дърт, защото трябва да спя. Защото нямам никакво дърво. Ето в мен нямам никакво. Горе нямам никакво. Сега ще ви покажа, защото ето и тук имам 19 дървче, обаче няма ми стигне за нищо 19 дърво, затова ще отивам да събирам. Първо да легнем да спим. Така. Опа. Така края няма да убивам. Така. Черното дърво най-меки, затова ще обирам от него. Така. Ще силя малко сука. Нищо не се чува. Така. Също така трябва да абонирате се за мен. Искам да кажа, също така трябва и да играя с приложението, основа Makapa Master, за да съм с текстчър пака. Добре. Така. И то сега ще го правя на поред, защото сигурно ради стана много. Така. Почти един стак съм събрал. Ще събера още малко. Станят един стак неотработено. Така. Да се. Ще имам предостатъчно дърво, което ще ми стигне за ресурси. Айде още едно. Добре, повече от едно. Нищо. Много дърво. Тук съм ги уравнила, ако не виждате. Така, отваряме вратичката. Уф. Превръщаме
Превръщаме го на стакове. Готово. Така, тук ще поставя... Добре, нямам батерия. Те ще го оставя. Тъй също. И така, един стак да си имам. Мене. И така ще го преместя. Така, както казах, отивам за дърт, само да се направя на лопата. От дърво. Или с камък имам за кабелстон. Трябва имам. Значи трябва и за кабелстон да ходя имам. Ще направя вики. Няма много кабелстон пак, ама ще трябва да ходим 5 часа. Ще стане само за една, обаче си вземам за всеки случай. Така, виждате какво равнено е станало. Това ще не ми трябва така. Така както казах, ще правя ферма за животни. Така някакво кажа да ти не говоря. Стой там, стой там. Стой бе, стой бе, стой бе. Къде тръгна бе, стой бе. Къде ще ходиш бе? Не, моля те, кравичко. Не си отивай. Не, аз не мога бе с теб. Като го граждам, защото не се знае. Мога влезе. Като кравичка. Така не го правя с оградки, защото ще пес... Добре дошли в нашата нова ферма. Първата ни кравичка. Усмехме да я затворим. Така. Не съм пропуснал таки? Не съм. Така. Кравичко, изчакайме за малко. Отивам за малко за дърт. Така. Това ми стига за фермата. Да скочих. Така, нека щупим това, че ме нерви. Така. Моят свят стана равния свят. Ще го кръстя. Всичко ми е равно в този свят. Добре, ще се скача за малко. Това кога съм го слагал? Ще видя в първи епизод, ако съм го слагал. Ще е моя грешка, но мисля, че не съм го слагал. Опа, опа, опа. Не съм искал джампа, ама какво? Ще ги убият тези животни, безполезни животни, защото те не искат като моята кравичка да си седят на пашенка. Животни.
Те са си животни, ама какво? Ще го прескочи ли Ники Боянов? Да. Така, тук е някаква миничка, някой е правил. Не съм го правил аз. Природката е много хубава. Добре, тази дупка огромната ще я закрия. Обичам да изравнявам. Така, тук ще взема малко дълго, защото ще ми трябва да обредя дупката. Така, ще оградя дупката и ще спирам епизода, защото не знам, защото много късно станало и трябва да се лягам. Така, може и да намеря друга програма, с която да снимам, защото тази е малко изнервяща наистина. И ще намеря някаква друга. Хайде служи ги, една тъпка не мога да крия. Така и тази тъпка. Ще я запълня от тук. Защото дърта не ми трябва. Странно. Даже ме стана още ми трябва да правя този дърт. Не е в изразнената ми част. Ще го сложа ето тук. Така. Еми, мисля, че това е за този епизод. Надявам се да ви харесал. Мен довиждане и това ново виждане.